Какви са случаите, в които можем да говорим за насилие върху раждащи жени? Продължаваме темата от вчера. От Сдружение Родилница събират пократителните истории на родилки, на майки, които са преживели действително стрес или насилие по време на раждането. Днес ще чуем мнението на адвокати, на акушерите. Даниела Фъртунова е наш гост в студиото. След малко ще включим и Емилия Казалова, председател на Алианса на българските акушерки. В началото обаче, нека с кратък отказ да си припомним историята на Кремена от Русе, която вчера ни разказа за насилието, което е преживяла по време на раждане. Знам, че за този проблем се говори трудно, но какво се случи през 2010 година, когато ти роди своето дете? 2010 година постъпих за раждане, за нормално раждане. И след като не настъпи никаква промяна в моето състояние, нямах разкритие. И доктора реши да ми помогне със собствените си ръце. Държеше ми краката, ровеше и както нямах кървение, цялата му ръка беше в кръв, като я извади. Съответно другите стояха и се гледаха абсолютно безпристрастно, явно нормална гледка за родилна зала, но нормално след 15 минути се оказа, че имам нужда от секцио. Най-вероятно ми е отлепил плацентата. Първо анестезиоложката си позволи да ми се подиграва, че един гинекологичен преглед не съм могла да изтърпя, а съм ревала. И беше в последствие, детето ми беше пък извадено с прием на кръстелер, скочи се на корема ми, за да бъде извадено на детето. Кой скочи на корема ти? Доктора. Казах му, стани, ще ми щупите ребрата. Тогава спрях. И вече като дойде време за шиенето, докторката му каза: докторе, какво правиш? Жената млада. Че нали трябва да има работа и за пластичните хирурги. Къде са границите на грижовност и уважение? Има ли заведени и спечелени дела за насилие срещу родилки? Да започнем от гледната точка на адвокатите. Има ли действително шанс да се докаже насилие по време на раждане? Само да добавя, че до сега се оказва, поне по информацията на Родилница, на Сдружение Родилница, че няма наказани лекари за подобен тип случка. Насилието над раждащите жени в болниците е реалност. Насилствени актове, груби и унизителни отношения действително се случват. Защо, питате, трудно се доказват те? Трудно се доказват, защото болниците са едни институции, едни затворени институции, в които жертвата често е лице в лице насаме със своите насилници, много често повече от един, защото жертвата е поставена в зависимо положение от тях и защото е поставена в положение на това, че не може да разчита на тяхната отговорност, защото и вие казвате, няма наказани лекари, да. Има едно безотговорно отношение в много от тези случаи и е много лесно такива груби и насилствени случаи да се прикрият зад медицинска обосновка или други правно валидни причини. Но с това не искам да кажа, че доказването е невъзможно. То е трудно. Както е трудно доказването на насилие във всяка една затворена институция, като затвор, като полицейско управление, като домовете за деца, лишени от родителска грижа, все места, до които, примерно, Български хелзински комитет има достъп, защото аз съм адвокат от Български хелзински комитет. Как се доказва? Но в доболниците ние нямаме достъп. И други граждански организации нямат достъп до тези учреждения на Министерството на здравеопазването, както и ние нямаме достъп и до други. Аргументът какъв е да нямате достъп? Няма аргументи в интерес на истината. Аз искам да апелирам действително към Министерството на здравеопазването да се отвори възможността трети лица да присъстват по време на болничното раждане и това са именно третите лица, които са най-близки до родилката, защото всяка родилка има право да не ражда сама, а подкрепена от партньора си, от бащата на своето дете или от друг човек, на който тя има доверие. Сега само да кажем, че формулировката насилие може да има различни измерения. Понякога знаем, че в една такава ситуация жените наистина са с много по-силни емоции
когато става въпрос за реплики или за някакъв вид вербално насилие, това трудно може да се квалифицира като престъпление. Сега обаче ще се обърнем и към Емилия Казалова, председател на Алианса на българските акушерки, за да видим къде са границите на грижовност и взаимно уважение в една такава ситуация. Нашата идея не е да нападаме акушерите и лекарите, но да кажем, че има такъв проблем. Добро утро. Да, добро утро. Обикновено, когато говорим за насилие над родилките, особено над раждащата жена, това са много така неща, които трудно могат наистина да се докажат, защото аз лично не бих си позволила подобно отношение, както вербално, така и да кажем и физическо отношение. Много е важно да има едно информирано съгласие във всяко едно отношение, когато се ражда едно бебе, защото жената наистина в този момент е изключително чувствителна към всяко едно действие. И самото обяснение на каквото трябва да се направи и каквото трябва да се свърши, и кое е необходимо, кога е необходимо, също трябва да бъде предварително информирана жената за всяко едно действие. Доколко ви се струват реалистични или пресилени тези случаи? Ние показваме в момента снимки на майки, които разказват тези истории. Струва ли ви се, че това е истината? Да ви кажа честно, не мога да си представя, че може да имат подобни неща. Защото в нашата болница подобно нещо никога не се е случвало. Да излезем от вашата болница обаче. При други лекари дали е възможно това да стане? Питам ви, разбира се, съвсем искрено да се кажете. Не мога да ви кажа за това, защото... Да, не мога да кажа за това, защото не ги познавам дадените жени и са от ситуациите, в които са изпаднали. Може акта, който е извършил лекаря, да е съвсем нормален, но за жената евентуално да се смята, че това е някакво насилие. Най-малко, което се говори за метода Кристелер, който самата жена преди малко спомена. Той има, не е от най-приятните методи, но много често е помагал на някои от жените. Но когато предварително се знаят нещата и когато предварително се кажат, всичко е по-лесно и по-приемливо за всяка една жена. Вие казахте информирано съгласие. Това информирано съгласие обаче не е ли по-скоро за застраховка на самите лекари и на екипа, който е в залата? По отношение на информираното съгласие, там има много неща, които могат да бъдат коментирани преди раждането с жената. И тя да знае във всяка една ситуация защо едно или друго се налага, кога се налага и поради каква причина. И когато жената е подготвена за абсолютно всичко предварително, не от интернет, ами с един директен контакт с акушерката или с акушер-гинеколога, зависи към кой се е обърнала в момента, това няма да има никакъв проблем и няма да има такива недоизказани неща. Кажете ни обаче, говорим за ситуации, които наистина са много трудно доказуеми. Какво да направи една жена, която счита, че по време на раждане е била по някакъв начин обидена, засегната от било реплики или от действия от страна на екипа? Към кого да се обърне? Знаем, че като говорим за съд, трудно могат да се докажат такива ситуации, но вие какво ще посъветвате на майките? Да ви кажа честно, може би трябва да има един такъв момент, в който жените, които са подложени или които смятат евентуално, че имат някакво насилие върху тях, да има в Министерство на здравеопазването един отдел, който да се занимава точно с този тип жалби. И нека всяка една жена, която смята, че на нея е посегнато по някакъв начин, дали вербален или физически, да има възможност да ги изложи тези неща поименно, а не доктора, защото до този момент аз от хората чувам, че даже няма споменато име. Те се страхуват очевидно. Ако трябва да бъдем честни с вас, помолихме Кремена вчера да не споменава името на доктора, защото не смятаме, че е достатъчно лоялно. В крайна сметка идеята не е да хвърляме кал върху някакви хора без доказателства. Благодаря ви за участието. Довършете.
както и Даниела Фъртунова каза, че е добре жените да бъдат придружавани от най-близките си хора, това за мен наистина е много важно и то е напълно осъществимо, затова защото когато се работи при едно раждане, то трябва да бъде екип. Но в този екип трябва да бъдат майката, бебето, таткото, лекарят, акушерката. Мисля, че това, когато са заедно и когато се работи в екип, резултатите са много добри. Благодарим ви за това участие в деня. Започва сега към вас. Това, което чухте, да се обръща с жалби, по-активни да бъдат майките, какво ще ги посъветвате вие? Аз искам да взема повод от думите на акушерка Емилия Казалова. Тя действително е един от хората, които първи прегърнаха естественото раждане в България. Искам да я благодаря, тъй като тя действително се отнася с уважително отношение към жените и действително показва желание за развитие. Искам да взема повод от нейните думи, а именно, че е много важно жените да са информирани предварително за това какво предстои да се случи с тяхното тяло и за това какви са техните права. И да изготвят един план за раждане. Този план за раждане, информираното съгласие, не е някаква формалност. И не само за страховка за самите лекари, тя е за страховка и за самите жени. Това е един правен документ, който в последствие има доказателствена стойност, може да бъде използван. И именно това, което жената отрази в формулярите за информирано съгласие, които отваряме една скоба, е много трудно човек да се здобие с тях предварително от нормалната болница, но това, което отразим във формуляра за информирано съгласие, е важно, защото то отразява нашата воля. Ние можем да го направим писмено, отразява нашата воля за това, кои интервенции желаем, можем да понесем, кои интервенции категорично отказваме. Ние имаме това право, както и всеки пациент има това право, още повече раждащата жена има това право, защото най-добре тя знае каква нужда има нейното тяло, защото тялото е способно да роди, дори и без медицинска интервенция. Когато говорим за физическо насилие, нещата са много по-ясни, като че ли възможни за доказване. Как обаче да се предпазят родилките, когато става въпрос за вербално насилие, за грубо отношение, за недопустими реплики, изричани в такъв важен за всяка една раждаща жена момент? Има ли юридическа възможност и какви са нашите права? На всяка жена се дължи уважително отнасяне. Това е закрепено и ненасилие. Това е закрепено в редица български нормативни актове и в международното законодателство. Нашите права са, че можем да се обърнем към прокурора, можем да се обърнем към съда. Има срокове за това, следва да се внимава. Тоест, от момента на събитието, аз съветвам жените първо да не им се случва, но на второ място реплики има, между другото, бързо да се действа. След това, за да се проучат действително какви са правните възможности, за да се атакува едно такова агресивно поведение. Вербалното насилие, да, трудно доказуемо е, но пак ви казвам, има средства. Има средства за това. Не бива това, че нещо не е доказуемо, да не спира, да проучим първо какви са нашите права и второ да ги защитим. Да, някои неща биха били незащитими. Най-малкото да не се мълчи. Това също е много важно. Затова призоваваме всички майки, ако са имали подобни преживявания, да ни се обадят и да потърсят и Хелзинския комитет. Да, ние имаме голямо желание, благодаря ви за поканата, да заведем такова дело, да заведем стратегическо дело, в което да покажем, че има подобен проблем. Ще подберем това стратегическо дело така, че то да е достатъчно показателно за това, което се случва в българските болници, но същевременно да бъде и доказуемо. Тоест, ние действително ще направим такъв един подбор измежду жалби, които получим от български жени, за да атакуваме този проблем на ниво съд. Благодарим ви за участието. Имате ли информация за това дали такива дела са били печелени на европейско ниво? Каква е Аз съм сигурна, че такива дела има спечелени. Ние не можем да се позоваваме на тях директно, нали, освен ако изключим Европейския съд по правата на човек. Аз съм сигурна, че такива дела има спечелени, защото подобно отношение не е търпимо. И не е търпимо в Западна Европа. Това е нещо, което действително се случва при нас тук. А имате ли сигнали на майки, които вече са се обърнали към вас с молба такова дело да бъде заведено?
Имаме няколко писма, по които работим, но ние продължаваме да търсим онзи случай, който най-добре би илюстрирал практиката и най-добре би бил защитен в съда. Вярвате ли, че ако бъдат поставени видеокамери, една такава идея, прочетох вчера в форума на Родилница, ако бъдат поставени навсякъде в отделенията такива видеокамери, че аргументите биха били по-сериозни, ако се върви към дело? Много е сложен този въпрос. Жената, когато ражда, има нужда от лично пространство, а не наблюдение, непрекъснато, още по-малко по този начин. Има нужда други начини за доказване да бъдат осигурени. Това е въпрос, който вие попитахте акушерка Казулова, но жените трябва да знаят, и аз сега искам да го кажа, че ние имаме право на достъп до цялата медицинска документация по нашия случай, т.е. при излизане от болничното заведение, по Закона за здравето, достъп копия от тези документи не се дължат. Казахте, че се обръщате към Министерството на здравеопазването. Каква информация би била полезна при завеждане на едно такова дело? Какво трябва да знаете? Какво ще ви трябва? Защото знаем, че след една ситуация вече наистина много трудно по разкази само да се проведе едно такова дело. Да, няма... Това, което липсва в момента, е един добър мониторинг на това какви са практиките в българските болници. Министерството на здравеопазването действително може да изведе какъв е процентът на секцио родово разрешение, защо той е такъв висок, т.е. може да направи такова изследване, защо е толкова висок процентът на асистирано чрез форцепс или вакуум раждане. Това са все такива форми на посегателство спрямо жената, защото никоя жена не би желала детето й да бъде изродено чрез форцепс. И това е, което Министерството на здравеопазването може да направи, да проучи обстановката, да направи такова изследване и ние после като адвокати можем да стъпим на това нещо и в съда включително. Благодарим ви за това участие. Оставяме темата за насилието над раждащи жени отворена, защото, както виждате, проблем има. Историите са много. Очакваме и вашите разкази. Пишете ни, ако сте преживели нещо подобно, защото явно трябва да се говори повече по тази тема. Фейсбук, денят започва, mynews@bnt.bg, знаете този имейл. И разбира се, нашия Twitter start_BNT. Ние приключваме за днес. Темите свършиха, но е време пък да направим път на международните теми. Светът е 7 предстои след малко с Жени Атанасова. Уикендът започва за нас, но в понеделник се връщаме предколедно с любопитно предаване. Ще започнем в 8 в понеделник. Бъдете с нас в празничните дни, защото ще бъде интересно, ще бъде весело и ще ги посрещнем с усмивка. От мен, аз съм Методиева и от Росен. Приятен уикенд. Ще ни видите разделени в понеделник. Един ще е в София, друг на друго място. Къде? Гледайте и ще разберете в 8 в понеделник. До тогава.